Здравейте, здравейте хора и добре дошли, може би в последния епизод на Hell and Ever или предпоследния, не знам колко ще е дълго това мазе. Знам, че тук се минава вратичка. Така, знаем я тая къща тук от първия акт, но е малко по-различна. Кой има сега тук? Тъмнина. На тази от тази страна няма нищо. Добре. А от насам. Какво имаме тук? Имаме ток. Той е ток, какво прави? Така. Добре. Има врата. Това тук. Сваля това. Добре. Мислех, че мързе, че е друго нещо. Имаме тук телевизор. И нещо, дето свети. Какво си ти е? А, дистанционно. Имам си дистанционно. Добре. Мога да спра това? Мога да спрям телевизора. Заключено. От толкова далеч, моля. Мога. Не. Къде ми е дистанционното? Свърх дистанционното, аз ще го взема. Кой има така вода? Някакви неща. Какъв сте? Някой идва насам ли? Какво става? Не видим сам, не ме виждаш. Дали мога да го изключа тос? Какъв е тоя? Дали е сейф да продължа? Минах. Така, какво имаме тука? Това е нов филм, тая игра. Окей. Чайте да отворим тук, да мога да минавам. Мисля, че тая врата... Аха. What? Ко си ти е? Охо! О, добре. Тухли, мухли. А тук ли е пътя? Да не е финала на играта. Бе, не ми кажа, че това е финала на играта. Не, това е нещо фалшиво. Шко се чува? Чай, спускам нещо. Спускам нещо. 100%. Over there, over here. А, е, тук мога да го прескоча. Ама е много тъмно е. Ако взема... А това може да ги... Исках да мога да изключам с това. Чето не виждам. Какво се чува тук? Това не може да го взема да се светна с него. Кутиите ни тях не мога да ги вземам, което е странно. Какво мога да вземам? Нищото не мога да вземам. Бенча. А мога да се скрием тук, ако искам. Добре. Нещо. Стол. Тръби, мръби. Ха. Потуй, ако скоча. А, аз съм вече двоен скок. Не. Ще ми трябва на още нещо да скача, за да стигна догоре, да отворя тая врата. Трябва ми още някакво мъничко нещо да поставя. Диван. Тоест, дали пак ще е тука? Да се надявам, че не е тука. Моля за нещо тук. Къде отивам? Нищо не виждам! Абсолютно нищо не виждам. Ама абсолютно. Тук е затворено вече, от къде където дойдох. Нещо не мога да взема, още нещо мъничко ми трябва. Аре, дай ми нещо мъничко, играта... Играта ма базика. Със сигурност. Аз сега забравих, че имам двоен скок. А, чай, тухлите. Тухлите мога да ги наредя. Като такова може би. Ако оставя отгоре върху стола... На косте, изобщо да го оставя. Аре, бро. Моля да го поставиш тук. А, не ми харесва. Аре, още малко остава да подскочи, же. Е, в това направо падна от стола. Ами, ако поставя просто тук стола и така, по-наблизо до това. Yes! Yes! Хуй!
Мах се от тука! Чуфлек! А, така. Чиба. Окей, продължаваме да играем. Спасихме се от... Затова ме е трябвало да го бутам. Затова ми казахте, че толкова много ми трябва да го бутам. Окей, окей, окей. Газ, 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 газ. Защо всичко на една страна не мога да разбера? Така... Акт финал? Окей, има още един акт. Еми, съдба, хора, няма да е последния епизод, сигурно. Акт финал. Какъв сте? Китарата. Скейтборда. Добре, отваря вратата. Що не мога да отваря вратата? Не би трябва да счупе нещо. Навънка... Ой! Ой! Що си толкова голям е? Що си такъв голям е? Ало? Аз сега трябва да вкарам кош. Оу! What the f... What the hell? Тичай! Тичай! Какво трябва да го прави този? Нагоре има нещо. О, голям финер. Защо съм такъв малък? Ай, от тук трябва да ти да. Тук изглежда като място, където може би трябва да съм. Защото е направено така като паркур. А, така, от тук нагоре по това. Така, после сигурно на тостера. Как знаем, от тостера не изфърля нагоре. Ако изобщо не изфърля. Аре, тостер! Добре, няма да е на тук, защото тук не знам на къде нагоре, къде мой тостера не работи. Може би трябва да включа тостера, първо имаш ли отстърне такова за настъпване? Или няма такова за настъпване? А, има. Не, не мога да го зарядя. Не знам на къде трябва да ходя, но... Ще пробвам да отидем нататък. Умине между краката. Въй, то на гърба му има къща! На гърба му има къща, хора, на гърба му има къща. И не ме вижда в момента. Не ме виждаш, човек. Не знам дали трябва да ходя към него. Само знам, че всичко е гигантско. Ей, задник. Ааа, 100% трябва да се пусна по влакчето. Виж чу, къде е влакчето. И той точно нищо не ми прави. Грамофона. Той изглежда, че сега съм мъче. Та игра е много странна. Може би трябва да гледаме конспирационни теории на тая игра. Ще е готино. Така. Така. Ето го влакчето. Не! Сега 100% се кача догоре и влакчето няма да е пуснато. Просто съм на 100% сигурен. Защото виждам кабел. Ау, изобщо не работи. Добре, да видим кабел откъде се цъка. Гасах ти му играта. Така, къде се цъка тока? Е там отгоре. Така, ето го влака. Старт! Тръгва! Давай влакче! Чупи! What? И сега какво правим? Абсолютно нищо не направих. А сега мисля, че аз трябва да се катеря по това. Сега като го няма влака, вече мога да се катеря по релсата, сигурно. Не, че при малко не можех, но... Let's go. Изглежда като нещо, което трябва да направя. Интересно е, че той не мога такова, само си стои и ръмжи. Като някой кучи. Виждаме със сянката. Не знам дали съм сега в момента аз съседа или детето, дето е умряло може би, или аз не знам вече какво. Съм сигурен, че тук е пътя, там рождение ден, тук виждам, че е бил. Или нещо друго. Някаква странна стая. Голяма торта. Да духна свещичките. А, мога да подпаля нещо сега. Малка вана. Може да изгася свеща. Не. Не мога да взема всичките свещи. Сигурно трябва да подпаля кутиите отвънка. 100%.
Или чакай, това са някакви... някакви етажерки. Я да видим дали трябва да подпаля. О, прибих се! Но държаваше тези неща. 100% трябва да подпаля тея... Там има някакъв бутон. Ето. Не. Добре. Сега съм объркан. Какво трябва да правя с тези свещи? Идвам да ти под... ракета. Как е? Гадно ли е? In your face! Защо не видяхме ракетата по-рано? Но нещо... не мога да фърля до там. А някакъв път фърлям до там, някакъв път не фърлям до там. Май трябва да задържам много десния бутон. Така... а, ето това го фърлих мега много. Аре! Yes! Не, на обратната страна трябваше. На обратната страна трябваше. Помръдна се, значи това е 100%. Помръдна се. Ае... ай, стига, бе. Yes! И сега какво стана? Цъкнахме го това, пуснахме тока. Ага, пуснахме тока. Сега 100% ще мога да се изстрелям с това. Не 100%, 1000%, 3000%, 5000%, 10000%. Цъкнахме му тока. Трябва да мога сега нагоре с кача. Хоп, хоп. Оп. Айде видим. Правилен бях. Правилен. Прав! Не правилен. Ще къде отидаха? Това е просто. Скачаме. Не. Добре. А сега на къде? Оф, там ли трябваше да отида? Не, тук мога да отида. На това не знам дали мога да отида. Не знам. Стой. Добре, тук съм и сега. Сега там долу ли трябва да падна? Ето го ключа! Не, главата ми кантари! Yes! Това е асансьор! Не, защо е? Защо така паднах, бе? Не, бе, не, бе, човек. Не, бе, не, бе, човек. Трябва да съм по-внимателен. Сега асансьора го няма пак. Нагоре, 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 нагоре. Сваляме това. Чакваме, значи като го свалим, натискам. Натискам. Идвам тук, идвам тук директно. Те го правя, нали? Така. Така, кога най-да така? Наде. Yes! Ух, нагоре, нагоре, нагоре. Къде отивам и аз не знам. Какво се случва, никой не ти казва. Виждам всичко. Това беше дразнещ момент в играта. Мислех, че финалът ще е финал, а не да играе лошите. Искам да видя вече развръзката. Това е тая къща. Оставаш да няма с кой да щупя. Представете ли си бинокъл? Други работи. Ключ. Окей. О, вземи парашут.
Защо умрях? Ай, стига. А, падат парашути. Какво трябва да ги правя сега тия парашути? Може би... трябва оттам да скоча и да отида върху това. Най-вероятно. Това ще проверим. Колко много амбрели. Трябва да взема две да имам. Две амбрели. Тонове амбрели. Аз хем взех такова и пак не успях да... да го разтворя във въздуха. Лети, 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 лети. Сигурно нататък обаче трябваше. Чайте, първо тук ще правим на грамофона. Да го включим. Така, кацни, брат. А, той се върти в момента. Върху самия човек ли трябва ти да е? Какво става? Има върти, бе, човек. Ето, включиха музика. Нещо не се чува. Здравей! Аз съм отгоре ти. Аз съм върху него. Чай, чай, чай. А, сигурно трябва да тя там. Трябва да го застрелям най-вероятно. Или не. Не мога да го застрелям, е. Рип. Хора, мисля тук да спра с епизода. Мисля, че знам как трябва да продължим. Трябва да излетя да касна ето там, да сложа и да го застрелям. Не знам колко ще стане за следващия епизод, но дори следващия епизод е къс, той стана твърде дълъг. Вече трябва да превършвам. Аз бях Люди, ако ви е харесал видеото, струшете лайк бутона. Беше доста странен този епизод. Но следващия епизод продължаваме да играем. Ще скочим там, ще кацам там, ще го застрелям и ще видим как ще продължи играта. Чао, чао и до нови срещи!